Чуваш се. Да. Страхотно. Искам да ви пожелая прекрасно събитие и обучение в момента. Извиняваме се за техничната така леко е повреда, но това все пак са рисковете на живото предаване, знаете. Надявам се всички сте си разпратили този нов линк по групите и сте поканили вашите партньори да разберат то как да правят продажба и кои известни популярни български личности използват продуктите на Oriflame. Така че заповядайте в момента в тези 30 минути бързо да четем и да скриншотвате примерите как точно с какви подбрани изречения ти да продадеш всеки един от тези продукти. Започваме. Моля ви, концентрация, стегнато, бързо, вие сте. Супер, благодарим ти, Саша. Здравейте на всички. Добре дошли на нашето съботно кафе. Днес ще си говорим за нашите продажби тук и как събираме големи поръчки от над 100 точки и всъщност кое ни помага. Тук може да последвате официалната ни Instagram страница Generation Free, който от вас ня следва, може да цъкне веднага в Instagram и там качваме абсолютно всички снимки, клипчета от събития и така нататък. Те ни дават следващ слайд. Така, всеки е започнал със своята поръчка за 100 бонус точки. Продажбата е най-великото нещо. Когато ние стартираме с нашата поръчка, по този начин ние показваме на компанията, че сме активни и успешно ние започваме да изграждаме бизнеса си тук. Така че, който от вас иска да започне с неговия бизнес екип, да се изгражда в тази компания и да успява, трябва да се опитаме просто да съберем тази поръчка от различни продукти, дали са за нас, за семейство, за приятели, така че ще видим много примери и продукти след малко. Теди, давай следващ слайд. Програма Плюс. Програмата Плюс е за 150 бонус точки. Тук може да направим и за 200 по време на една кампания. Взимаме 20 лева. Ето тук може да видите продукти за 150 бонус точки, като шейковете на Лософи, комплект Nova Age, спирали, фондиотени, червила. При програма Плюс имаме допълнителна печалба, така че може да се възползвате даже при 150 точки, всъщност вие сте по-близо до първото ниво по нашия план на успеха. Ето тук може да видите различни снимки от гала вечери, от пътувания, от това как хората се награждават и как биват признани като бизнес партньори в тази компания. Ето тук може да видите Александра даже в Дубай, където е присъствала на златна конференция, всякакви снимки, яки неща. Сега след няколко месеца ние заминаваме за Абу Даби следващата година. Просто нямам търпение и знам, че ще се случи. Така че компанията наистина може да ви даде и да ви признае много. Стига просто ние да се къпем и да се гримираме с нейните продукти. Аз затова избрах да бъда бизнес партньор в тази компания. Просто защото аз използвам нейната козметика за себе си и за моето семейство. Те давай натам. Ето тук пак може да видите снимки. Това е първата жена, която е наградена с чек за 1 милион долара, хора. За 1 милион. Представете си колко много пари и успехи има тази компания. После как да не харесвам Oriflame. За мен това е най-уникалното нещо, което ми се е случвало. Затова най-добрият вариант, по който може да стартираме всъщност е ние просто да най-лесният вариант, по който ние просто да стартираме, е да съберем тази лесна поръчка. Дали ще питаме нашите роднини, дали ще предложим на нашите приятелки, дали ще си изберем някакви продукти за себе си, които ние да изпробваме. Винаги може да питате хората, които са от повече време. Лично аз към моите партньори винаги им казвам кои продукти аз използвам, кое на мен най-много ми харесва, така че да им бъде полезно. Тук даже може да видите снимка на круизен кораб. Мисля, че това ще бъде може би за 60 годишнината, ако не се лъжа, май преди имало такъв круиз, но май пак ще има и силно се надявам да има и аз да отида заедно с мои партньорки, така че ще бъде брутално яко. Така, стигаме до тук как всъщност ние можем да продаваме. Нещо, което е ключ към успешните продажби са характеристиките, техническите данни, описание, самия продукт, факти, съставки и статистика, което всъщност предползата и резултата е по-ниско, защото лично аз, когато съм предлагала продукт на някой, дали ще е моя приятелка, дали ще е мой роднина, когато аз му кажа ползата и резултата от този продукт или пък му го покажа на живо, примерно хайлайтера на Далан, нанасям си го.
човека вижда ползата и резултата от този продукт. И когато ние сме го използвали и знаем как работи той, човека ще бъде много по-съгласен да си купи този продукт. Разбира се, когато става дума и някой, примерно, иска нещо или пък моя партньорка събираме заедно поръчката й, тогава винаги казвам, независимо какъв продукт аз съм ми предложила, да си прочете, разбира се, съставки, описания и така нататък, тъй като знаете, всеки от нас има различна кожа и съответно едни продукти са за един тип, друг за друг, но конкретно, примерно за червила, гримове и такива неща, мога да ви кажа, че ползата, резултата и парфюмите също така е най-доброто решение, с което ние може да продаваме. На мен доста често ми се случва да си нося един-два продукта в чантата, отивам на училище, примерно пръскам се два пъти и хората сами започват да ме питат аз какво използвам, какъв е този парфюм, откъде могат да си го вземат. Това за мен е бил наистина най-лесният ми начин за продажба. Така че Знам. ползата и резултатът е най-важното нещо. Моля ви, мютвайте си микрофоните. Така, какво предлага нашата компания и всъщност кои са нашите високи стандарти? Първо, нашата козметика не се използва върху животни. Второ, че имаме Oriflame Foundation, дарителска кампания. Част от парите при нашите поръчки отиват за семейства в неравностойно положение, в семейства с деца с различни потребности. Така че нашата компания има толкова висок стандарт. Имаме изключително много продукти с патенти. Едни от тях мисля, че Nova Age бяха с над 40 патента в самите продукти, което означава, че хората не могат да вземат това, което имаме ние. Nova Age сетовете са разработвани толкова дълги години и козметиката ни винаги е била изследвана по друг начин, но не е използвана върху животни. Имаме и веган продукти, имаме рециклируеми продукти, така че компанията ни наистина е топ. Така, каква е нашата подготовка, когато искаме всъщност да съберем нашата поръчка? Първо, мисленето. Имаме начин на мислене е 80% от нашата продажба. Енергията ни. Тя трябва да бъде позитивна и ще ни покаже невиждани резултати. Тоест, когато ние се подготвим позитивно и знаем, че реално нещата ще ни се получат и че ние този продукт ще го продадем с най-яката енергия. Абе, приятелката ми, знаеш какво си купих, знаеш какъв този як парфюм, много е готи, много ми харесва, привлича вниманието. Когато ние самите излъчваме тази позитивна енергия и сме влюбени в този продукт, шанса е много по-голям човекът да иска да си го купи. И разбира се, желанието. Направим ли го с желание, просто няма какво да ни спре, няма какво да стане. Знаете, има ли желание, има и начин. Ако ние искаме наистина, имаме силното желание това нещо го направим и да си направим поръчката с помощта на нашите приятели и семейство, то ние със сигурност ще успеем. Така че за да можем да продадем някакъв продукт на някого, просто трябва да сме влюбени в този продукт. Този продукт много да ни харесва, ние да сме го използвали. Както ви казах и преди малко, да имаме ползата и резултата от този продукт, така че човека отсреща да го види и да иска той да си го купи. А и когато един човек или примерно излизате на среща и вземе продукта си за няколко секунди в ръцете си, той е на 80, мисля, че процента сигурен да си го вземе. Тук има няколко препоръки, които може всъщност да използвате. Искам да ти препоръчам един парфюм. Увереността, гарантирам ти, че ще ти хареса страшно много. Мнението, ето тук ползата и резултата за това, което ние сме използвали. Лек и изключително приятен аромат, в който може да усетиш шоколад. Бонус. И даже можеш да го вземеш още по-евтино, отколкото е, ще получиш подарък, както и безплатна доставка към него. Това е най-лесният вариант, по който ние може да препоръчаме този продукт. Не е нужно да обикаляме с каталог и едва ли не да казваме, ма ти сега си го вземи, ма моля те, трябва да си го купиш, не знам си какво. Не. Стига ние просто да вземем този продукт с нас, да го покажем на някой или примерно ние да се напръскаме, да се гримираме с него или пък просто да препоръчаме нещо на някой. В зависимост от това какви потребности има, то със сигурност ние ще можем да направим препоръката и този човек да иска да си го вземе. Така,
Видовете продукти в компанията. Тук сме сложили няколко основни така, не са точно марки, но а, няколко основни продукта в компанията, които най-често се пазаруват, а именно бялата козметика на Nova Age, грижа за кожата, като серум, почистващи продукти, лосьони и така нататък. Сетовете на Nova Age са наистина страхотни. Аз, откакто съм се включила в компанията, т.е. миналата година, винаги съм използвала сетовете на Nova Age и мога да ви кажа, че са просто брутални. Аз съм видяла такива невиждани резултати, че после по-нататък в презентацията ще видите. Цветната козметика, всичките видове грим, там фонджутейни, червила и така нататък, уелосови, нашите хранителни добавки, хора, всичките ни шейкове, витамини. В момента имаме и уелосови продукти за лице, отново бяла козметика. Аз си взех абсолютно целия сет, съм супер доволна. Много як сет, уникален е, може да се възползвате и да го пробвате. Защо 100 бонус точки са важни за всеки партньор? Ето тук вече идва всъщност активацията на нашия профил. С какво ни помага тази поръчка за 100 точки? Така, първо имаме признание, подаръци и допълнителни отстъпки. Както знаете, имаме 3 подаръка в 3 каталога от включването ни. Първият, който е за 15, вторият за 30 и третият за 50 лева. Допълнително получаваме като партньори 20% отстъпка и имаме безплатни подаръци, имаме безплатна доставка. Сега в момента в коледния ни каталог има супер яките подаръци, хора, и даже мистериозни такива. Нямам търпение просто да ми пристигнат и да видя просто какво ще ми се падне. Разказваме за идеята и включваме хора. Това е след като стартираме с тази поръчка. Ние стартираме с нашия собствен екип, с нашия собствен бизнес. Обучаваме се и взимаме бонуси, т.е. започваме да се развиваме и да печелим още повече в компанията и печелим кеш бонусите, или целта ни е менеджерското ниво. Защото менеджерското ниво е най-якото нещо и от тогава вече ние започваме наистина нагоре да се изкачваме по тези стъпалца по нашия план на успеха и да печелим още повече. Така че всеки, който иска да бъде бизнес партньор, да успява с нас, да печели, да пътува безплатно, да получава признания, както знаете, че ние се награждаваме дали ще в офисите ни в София, в Варна и където и да било другаде, просто знаете какво призвание вие може да получите в тази компания. И следва слайд. Така, как да съберем 150 точки за един ден? Има тук 6 основни неща, които ние можем да пробваме и да направим. Така, първото е списъка ни с клиенти. Да наброява поне 20 човека и да го обновяваме постоянно. Примерно, приятелката на мама, баба, леля, стринка, чичо, тате, брат ми, сестра ми. Просто да имаме някакъв списък с клиенти. Хора, които просто харесват тази козметика, хора, които просто си пазаруват, дали са колежки на мама, баба, маникюристката, фризьорката. Винаги има хора, които могат да си харесат нещо и да си го вземат от нас, да му препоръчаме. След това идва време за личната препоръка, препоръчваме продуктите, от които сме доволни и примерно имаме 5 любими продукта. Да кажем, примерно аз имам 5 любими продукта, някой ми казва, че еди какво си му трябва, след което аз просто му препоръчвам дадения продукт. Даже мога да ви кажа, че често, предполагам и на вас ви се е случвало, повече се обръщам към момичетата, тук, когато ние си говорим, мен сега ми трябва еди какво си червило, мен ми трябва еди какъв си крем, мен ми трябва еди какво си за косата. И аз почвам да им казвам, хора, вие знаете ли аз какво използвам за моята коса? И я ми пипнете косата. Много често ми се е случвало да карам мои приятелки да ми пипат косата, след като съм си я третирала с преса. И искам да ви кажа, че нещата наистина ми се получават и те искат да използват продуктите, които използвам аз. Така че личната препоръка е голям ключ към това ние да направим успешна продажба. Триъгълник на продажбите, обвързваме един продукт с още два. Да кажем, примерно, искаме да си вземем шейк на лософи, обвързваме го с витамините, после го обвързваме, да кажем, с не знам,
витамините, шейка и примерно тези другите витамини за коса и за ногти, защото имаме такива за енергия и концентрация, след това имаме и за ногти, така че винаги може да обвържем един продукт с още два. Или примерно един парфюм с някакъв крем или с някакво червило. Винаги може да направим и така. Топ продуктите, не изпращайте каталога. Да, това е нещо хубаво, което може примерно да скриншотнем някакъв парфюм, но когато изпратим каталога, не винаги хората ще го отворят, хората ще го разгледат. Лично аз това, което правя е просто да дам на колежките на моята баба или на моята майка хартиен каталог, защото знам, че жените си пазаруват, жените харесват козметиката, така че може би да го дам на тях е най-доброто решение като хартиен каталог. Следващото е подбиране на продуктите спрямо личните интереси, продажбата става по-лесно, т.е. това, което на нас ни харесва и това, което на нас ни е помогнало и да подберем персонален подарък спрямо човека. Дали ще е маска за лице, аз примерно съм подарявала такива мострички парфюми и жените, може да е някаква картичка, някаква визитка. Онзи ден бяха изпратили в нашата група, явно тук наша партньорка е направила такива визитни картички, което е доста професионално и наистина браво, поздравления, не знам кой е, но ако е тук в Съботно кафе, го поздравявам, чудесно. Винаги може да измислим някакво малко подаръче, дали ще е бомбонче, шоколадче, нещо с което да зарадваме човека. Така нашите хора стават лоялни, така нашите клиенти стават лоялни и няма да спрат да си пазаруват козметиката от нас. Така че според мен личната препоръка, персоналния подарък, нещата, които на нас са ни най-любими, ще спомогнат за това да направим просто нашата поръчка. С какво да започнем? Стъпка 1. Въведение в обстановката. Разглеждаме каталога в приложението, запознаваме се с офертите и продуктите, минавам през себе си и консултация с лидера. Когато имате нужда и примерно искате да питате за някакъв продукт, винаги може да се обърнете към нас. Аз лично към моите партньорки винаги им казвам, че съм на среща за абсолютно всичко, че винаги могат да ме питат за различни продукти, тъй като хората, които сме от повече време, знаете, ние сме използвали доста повече продукти и аз винаги им изпращам моите продукти, които аз най-често използвам, които за мен са най-добри и съответно те започват да си избират според тях. Отделно, разбира се, когато им направим профил, веднага им обясняваме за офертите, отстъпките, които имат като партньори. Така че винаги първо трябва да знаем какви са нашите оферти, как може да предложим на човека съответно да си вземе този продукт с намаление или да получим безплатна доставка или че ще си правим обща поръчка. Така, стъпка 2. Създаване на списък с контакти. Записваме всеки човек, когото може да помолим за подкрепа. Намираме хората от социални мрежи, контакти, роднини и така нататък. Както ви казах, този списък с клиенти, който може да са баби, лели, дядовци, чичовци и така нататък. Отделно въвеждаме и варианти с хартиен каталог за потенциално по-голяма поръчка. Минаваме списъка още първия ден, за да не губим време. Тоест, както ви споменах, лично аз, когато имам хартиен каталог в себе си, просто го давам на моите роднини или колежки. Особено сега коледния каталог, хора, мога да ви кажа, че тези жени се избиват да купуват продукти и поръчката ви просто може да стане от въздуха. Стъпка 3. Минаваме стъпка по стъпка всеки вариант. Роднините и семейството използваме хартиен или онлайн каталог. Аз лично предпочитам да бъде хартиен. Приятели, използваме топ продукти, оферти, намаления и препоръка за конкретен продукт. Така, ето и нашите варианти за поръчки. Минаваме през семейство и роднини, приятелки от класа, от съседния клас, от квартала, от стария клас, приятели на приятели, съседи, семейни приятели, каталог при маникюристката, при фризьорката, при козметичката, колежки на мама, баба, леля, както ви казвах, при мен това най-много работи. Подаръци за рожден ден, подарък за Коледа или пък може да направим стори за някакъв продукт. Мога да ви кажа, че сторитата доста работят и лично хора през мен са си поръчвали само от едно стори различни продукти, дали ще е парфюм, спирали и така нататък. Просто когато хората видят, че има някакво намаление и продукта е качествен и ние го използваме, повярвайте ми, 100% ще ни се получи и тази поръчка ще стане много лесно.
Така, има някои грешки, които можем да допуснем, когато искаме да съберем съответно тази поръчка, а именно изпращаме на всеки онлайн каталог. Мога да ви кажа, хора, че аз също съм правила тази грешка. Разбира се, всеки е тук за да се учи, но много често ми се е случвало. Примерно, изпращам онлайн каталог, след това питам човека дали го е разгледал и той примерно ми казва, айде по-късно, сега не мога. Повярвайте ми, изпратим ли го, този човек надали ще отвори да разгледа какво има вътре. Нямаме списък с контакти. Мога да ви кажа, че с този списък се работи най-лесно. Аз, когато се включих, си събрах поръчката за един ден, точно заради този списък, защото си написах на кой мога да предложа. И директно на всеки един човек започнах да му пиша. Искаш ли еди какъв си продукт да използваме заедно? Аз сега ще си правя една обща поръчка. Искаш ли ти да участваш с нас? Ще има още 2-3 приятелки, с които ще си поръчаме, за да имаме по-голяма отстъпка и безплатна доставка. Не разнообразяваме с варианти. Ако видите, че някъде не ви се получава, да кажем, с приятелки, винаги може да пробваме с роднините. Ако не стане с роднините, може да започнем с приятелки на приятелки. Както ви казах, тези варианти, които ви изредихме сега, имаме хиляди варианти, с които ние може да направим нашата поръчка. Така че не се задоволявайте само с 2-3 варианта, които може да използваме. Не предлагаме нашата помощ в избора на продукт. Хубаво е, когато някой си хареса някакъв продукт, както ви казах, триъгълника да го обвържем с още няколко или просто да препоръчаме нещо, което на нас ни харесва. Не даваме сроки, не проверяваме клиентите. Хубаво е, когато примерно сме дали каталог или сме изпратили няколко продукта на някой, на следващия ден, например, да му пишем и да го попитаме дали си е избрал нещо, защото скоро ще пускаме тази поръчка, за да сме сигурни, че този човек ще си вземе нещо от нас. И шестото, сме неуверени. Колкото по-неуверени сме, си казваме, то сега аз не мога да я събера, няма да стане. Да, със сигурност то няма да стане. Когато вие сте уверени, имаме мисленето и желанието, както казахме преди малко, ще се получи. Тук, ако искате, си скриншотнете този слайд стратегии за повече продажби. Първата ни стратегия е социалните медии и инфлуенсинг, топ 5 подаръка под 50 лева. Може да си изберете няколко продукта, които да качите и съответно да разкажете малко повече за тях. Даже после ще ви изпратим и такива примерни сторита. След това имаме специални оферти и пакети. Направи поръчка за поне 50 и ще получиш допълнителна отстъпка и програми за награди. Вземи 2 продукта и получаваш трети изненада. Просто когато ние направим персонален подарък или му поръчаме мостричка или нещо на нашия клиент, той става много по-лоялен и всеки път иска да си поръча нещо. Аз лично така правя с колежките на моята баба. Доста често съм ми подарявала маски, мострички и така нататък. И препоръките, личен опит, споделяме своя опит с продукта, социално доказателство, подчертай как други клиенти са доволни. Фокус върху ползите. Изтъкваме специфични ползи от продукти за кожа, коса. Ето, например, парфюма ни Магнетиста, който е с феромони, който привлича вниманието. Хората така много повече се кефат и съответно са много по-склонни да си купят този продукт. Така, след това имаме персонализирани. Всеки продукт базиран на конкретните нужди на клиента и визуална демонстрация. Ако е възможно, покажи продукта, като покажеш как се използва. Точно това, което ви казах. Лично аз, когато правя среща или сме заедно с Алекс на кафе, винаги вадим по 2-3 продукта, които да покажем на нашите приятелки, на нашите партньорки. И по този начин мога да ви кажа, че един човек, когато задържи продукта повече от 6-7 секунди, той е много по-склонен да ги купи. А и когато е персонализиран и човека, примерно, има конкретна нужда от даден продукт, така бях процедирала с една съученичка, давам ви личен пример, на нея беше много изтощена косата, тъй като тя беше руса. Имаше много накъсани краища и се заговорихме, аз лично повдигнах темата за това да си говорим за коса, при което тя каза, тя ми е много накъсана и аз викам, искаш ли да ти кажа аз какъв продукт използвам, понеже моята коса също беше много накъсана, но откакто започнах да използвам тази термозащита, в случая ставаше дума за термозащитата на Duology,
На мен косата много по-добре ми се оправи, не започна да се накъсва толкова, стана по-мека, по-бляскава и я накарах ето така да ми мине през косата и да ми я пипне, при което каза, да, моля те, аз искам. И в момента до ден днешен мацката е доволна от този продукт, ползва си го и не спира да си поръчва от мен. Така че това са моите препоръки към вас и нещо, с което винаги може да убедите. Ползата и резултата от продукта, личния ви опит. И сега тук давам думата на нашата менеджерка Мади да ви разкаже малко за това как може с някои изречения всъщност да препоръчаме и да предложим продукт на някого. Гери, благодаря. Здравейте, прекрасни. Аз сега се включвам. Да, Гери? Така е. Добре. Аз сега се включвам. Маги, тук Да. мисля, че е Мади, Да, и аз обаче. така си мисля, че тук съм аз. Да, тук е Мади. Окей, добре. Чакай, че тук му си викам, чакай, какво се случва сега, нещо аз се обърках. Първото, чувате ли ме добре, понеже съм от слушалки? Да, Чуваш добре. се. Добре, супер. Първо искам само да кажа, че наистина тази презентация, на мен лично аз, ако я бях чула, когато се бях включвала те първи, се събирах първата поръчка, щеше да ми е 100 пъти по-лесно. Така че наистина ви съветвам, слушайте, скриншотвайте си, особено сега примерните изречения, нещата, които аз ще ви покажа. Направо си скриншотвайте и когато пишете на някакви приятелки или казвате на някакви приятелки, просто все едно водете се по тези изречения, все пак нали, не ги казвайте като копи-пейст точно едно към едно, но нали, да си имате някаква идея, защото това супер много ще ви помогне. Така, относно примерните изречения, тук примерно имам супер яките предложения за подаръци. Ако търси за своите приятели и роднини, бих могла да ти препоръчам нещо. В момента този каталог изключително много хора правят по 200-300 лични точки само заради коледни подаръци, защото тук има супер готини комплекти, готино опаковани, много яки, дето ви спасяват направо от това да се чудите какво паса да подаря. Нали? Това е много добра идея за събиране на точки. След това попаднах на едни топ неща, които смятам, че ще ти харесат страшно много. Това е нещо, което аз правя с моите партньорки основно. Примерно, ако смята, че има партньор, който много ще се хареса, или спирала, нали, или нещо друго, което много ще се хареса на тяхна приятелка, направо казвам, пиши. Пиши, нали, дали иска да го хареса, особено като разбере, че на намаление, нали, шанса да си го вземе е много голям. Искаш да ти покажа какво още си взема и даже може някои неща да си ги вземем заедно, за да получим подарък към тях. Това е трети вариант, който можете да направите. Примерно, ако искате да си вземете нещо, нали, една идея по-скъпо, обаче нали, нямате съответните пари за това нещо, можете да си го делите с една ваша приятелка, например. Така, как да споделите вашия електронен каталог? Тук е важно само да кажа, че електронният каталог и като цяло каталозите са добра идея за продажби, основно при хора, които са малко по-възрастни. Говоря ви 30-40 и нагоре. Нали? Защото днешното поколение, аз съм пробвала да си събирам поръчката от каталог, като давам каталози на мои приятелки, не се е получавало. При мен по-скоро се получава при директна продажба. Така че този каталозите по-скоро примерно на баби, лели и така нататък, нали, както Гери каза. Да, споделяне на вашия електронен каталог, обръщате се лично към вашия потенциален клиент, задайна там. Приготвяте съобщение, което може да изпратите до всички ваши контакти и започвате връзка към вашия личен. Включвате връзка към вашия личен електронен каталог и добавяте повече информация за следните информация. И това да пратите по Viber на баба ви, примерно, на лайк, и така нататък. Нали, това може да ви помогне с поръчката. Дай натам. Така, ключови изречения, тук са вече, нали, пак казвам, скриншотвайте си ги те неща, ако намерите нещо полезно, което смятате, че ще ви помогне. Така, първо искаш ли да си изберем нещо заедно да пробваме. Ако си поръчаме двете, ще ни дойде с безплатна доставка и малко подаръче. Може да ми кажеш какво ти харесва, аз да ти поръчам, защото съм ползвала доста нещата. Моите приятели са най-големите фенове на някакви специфични продукти. Искаш ли да ти ги покажа? Нали, това са ви някакви идеи за договаряне съответно. Специални съобщения за коледен каталог. Знаеш ли, че с този продукт не само ще си спестиш пари, че даже и време да обикаляш, но и още имаш, но и ще имаш и нещо готино, което много ще ти хареса. Така. Това е перфектен подарък, хем практичен, хем впечатляваща сега и е на страхотна цена. И да те питам, ти избрала ли си с какво да вземеш като подаръци на семейството си, приятели, понеже аз мога да ти предложа доста яки неща, че най-вероятно ще ти излязат и по-изгодно, отколкото ако тръгнеш да обикаляш по магазините.
Това са някакви примерни изречения. Пак казвам, скриншотвайте. Сега ще ви дам няколко конкретни примери с конкретни продукти. Между другото, това съм се го поръчала за себе си, този каталог. Много е готино, препоръчвам ви да го вземете. Това е нещо, което можете да пишете на ваша приятелка специално за този продукт. Здрасти, открих нещо, което смятам, че много ще ти хареса и е перфектно или за теб, или дори за подарък на някого, че е на топ цена. Ето този парфюм мога да ти кажа, че е обхват повече от невероятно женствен и изключително привлекателен, че даже има и крем за тяло със същата миризма, който прави аромата още по-дълготраен. Дай натам. Това тук, този парфюм на Пазес, искам само да ви кажа, че имах една партньорка, която беше в Oriflame заедно с мен. След това се отказа. Това момиче до ден днешен продължава да си поръчва този парфюм от мен, просто защото много й харесва. Особено като е на намаление, ми поръчвам 3-4 такива. Така че, нали, примерно, можете да напишете, Вики, искам да ти покажа ето този парфюм, който веднага, щом помирисах, се влюбих, тъй като има просто божествен аромат. Сигурна съм, че страшно много ще ти хареса, а да ти кажа, че само сега, ако и двете си го вземем, ще дойде на половин цена. Какво ще кажеш да се възползваш заедно с мен? Дай натам. Така, ето още едно примерно изречение. Хей, намерих нещо, което е идеално за подарък, като този комплект. А продуктите мога да ти кажа, че са брутални, много добре хидратират кожата, особено сега за през зимата върши много добра работа и не ти се зачевява толкова много от студа. Една приятелка ми ги препоръча и сега са на супер цена, вместо да дадеш 90 лева, ще ги вземеш само за 65, че даже идат и в подаръчна турбичка. Пак сме ни. И така, тези перди също съм си ги взела, между другото. Искам да ти покажа нещо, което съм сигурна, че ще ти хареса. Това са уникални серумни перли, които добавят естествен блясък на лицето, което ги прави перфектния завършик на вашата грин визия. Аз лично ги обожавам и даже ако се възползваш от тяхната промоция, ще получим безплатна доставка. Така, дай следващото. И последното, хей, имам нещо много яко за косата ти, което ти гарантирам, че ще останеш много доволна, тъй като ще ти я подхрани много добре. Освен това и я предпазва от топлина. А от топлината и прави косата ти супер мека и блестяща, без да я отежава. Даже още някои мои приятели решиха да го вземат и те да пробват. И ако ти се включиш заедно с нас, ще има подаръчен. Ето това са няколко примерни изречения. Сега давам думата на Маги, която ще ви разкаже малко повече за следващите неща. Аз искам да поздравя Магито Месечкова, която е нашият менеджер тук в екипа. Стана миналия каталог и всъщност това ще бъде първият дебют като лектор в нашите обучения. Надявам се да не бъде последният, а напротив да последват още много такива. Така че, Маги, думата е твоя, заповядай. Благодаря, Гери. Чувам ли се добре само? Чуваш се. Добре, аз ще се задържа малко на този слайд, за да ви кажа за 2 минути бързо как всъщност аз за 3 каталога от моето включване нямам каталог, в който да имам под 200 бонус точки и всичко това идва от продажби. Всички знаем трите варианта за покупка. Продукти за лична употреба, тези, които ще продадем на близки, приятели, семейство, дори през сторита. И последният вариант, който аз използвам, винаги е 50 на 50. Използвам го, защото аз трябва да познавам продукта, който предлагам, за да мога да дам думата си и името ми да е заложено там, че този продукт работи. Така потенциалният клиент е много по-склонен да ми се довери. Тук важно е, че аз събирам поръчката първите 4 дена, съответно не ходя цял месец с хартиени каталози, оставям ги в училище, работата на мама, в залата за тренировки, при съседи, но това в повечето случаи ми носи минимални продажби. В повечето случаи трябва да имам директна интеракция с потенциалния ми клиент, като при мен най-много работят така наречените спонтанни разговори. Когато някой човек каже, че има проблем и аз съм човека, който може да реши този проблем. И тук е важно да не бъдем егоисти и да гледаме на човека като просто клиент, който ще ни направи точки. Тук е важно ние да бъдем причината за този решен проблем. Така даваме гаранции на себе си и на него, че този продукт работи и следващия път той пак ще се върне при нас. Така се създават най-дълготрайните клиенти и хора, които ще ни се доверяват винаги. Другият вариант е, както Гери спомена преди малко, на среща, като се извади продукт, това при мен винаги много работи. Или като
пишем на хора да се обединим за поръчка, имаме безплатна доставка, като когато сме заедно, сега около Коледа има отстъпки, искаш ли да направим една обща поръчка. И тук е важно да кажем, че можем да изпробваме някакъв нов продукт заедно или да препоръчаме нещо. Отново ние даваме своята гаранция. Тук, тук може да видите един пример, може да скриншотнете. Маги майче, а мога ли само да те попитам, понеже ти миналия каталог направи 400 лични бонус Да. точки, може ли да ни споделиш малко повече как успя да събереш толкова голяма лична поръчка? Да, ако може към следващия слайд, тук може да скриншотнете. Това идва... Да. Да, благодаря. Ето тук, примерно, този серум на Novage, аз даже съм го продавала него. Когато препоръчаме продукт, използваме метода на триъгълника, обвържам го с два други продукта, винаги работи. Поне в 80% от случаите имаме по-голяма продажба. Но когато това се случи в кръг от хора, по-широк, един си купи нещо, втория чува и винаги трябва да подбираме къде да продаваме. Това е много важно. Когато изберем среда с повече потенциални клиенти, имаме индивидуален подход към всеки един, това много се цени. Искаме, примерно един има проблем с косата, другия с лицето и към всеки един подходим с разбиране, правят огромни поръчки. Аз още първия каталог имах няколко клиента, след което те се върнаха втория каталог сами да искат продукти. И сега около празниците е изключително удобен момент. Тук може да видите пример, искам да ти препоръчам един много добър продукт. Тук може да видите по-надолу, че сме написали, че е с отстъпка на 29 вместо 42. В такъв случай хората винаги ще поискат. Да, в следващия слайд, благодаря. Тук може да видите шампуана на Duology, голямата разфасовка, малката. Важно е да напишем с какво подпомага. Изглажда, възстановява и защитава вредената коса, с кератин и протеин, укрепва косата и я прави по-устойчива на увреждане. Следващия слайд. Такива примери са много важни. Но когато ние дадем нашата лична оценка като гаранция, че това работи, винаги е по-добре. Тук може да видите олиото с характеристиките, лека текстура, хидратира кожата, витамини и така. Другото, което е, ще видите, да, това е за парфюма Магнетиста. Този парфюм се продава като топъл хляб, когато се каже, че е първия в света, научно доказан с феромони, привлича мъжкото внимание, привлича двама от трима мъже, доказано. Повечето момичета, които го чуят това нещо, искат да го купуват. Особено когато е намаление, мога да продам 5-6 абсолютно спокойно, без проблеми. Даже тук, ето, завършващото изречение. Сигурна съм, че и ти ще си доволна от него. Това е нашата гаранция към човека, че ние сме го изпробвали и на него ще му хареса. Моля следващия слайд. Скриншотвайте. Защо точно продуктите на Oriflame? Ние имаме най-високите стандарти за безопасност, без ГМО, достъпни цени за всички. Даваме парите си за самия продукт. Имаме натурални ексфолианти, директна доставка от цеха на Oriflame. Никога не са били тествани върху животни, което според мен е много важно. И ако не ти хареса продукта, винаги можеш да го върнеш и да ти върнат парите. Това доказва колко сигурни са Oriflame в качеството на продукта, което също е много важно. И между другото тук да вметна, за каталозите не са изсичани дървета, което е, да. Моля следващия слайд. Тук може да видите, че нашите продукти не са тествани върху животни, докато тези най-комерциалните марки, които се стремят към по-голяма аудитория и в момента са толкова нашумяли, всъщност са тествани върху животни. И когато хората го разберат това нещо, има голям шанс да се преориентират към козметиката ни, защото тя е също толкова качествена, по-изгодна и не е тествана върху животни. На следващия слайд, моля. Така, ето тук са много важни тези примери, според мен, да покажем хора преди и след използването на козметиките. Това е доказателството черно на бяло, че продукта работи. Когато човек види нещо такова, е много по-вероятно да стане наш потенциален клиент. Тук виждате крема на Dior, този на Oriflame. И бих казала, ако не се лъжа, беше спечелил второ място. Тук не съм сигурна, може и да излъжа. Но когато клиента чуе нещо такова, той има гаранция не само от нашите думи. Световно признато е. Така, моля за следващия слайд.
Ето, отново тези снимки, които доказват, че продукта работи, има разлика. Тези комплекти на Novage съм ги продавала няколко пъти на хора с проблемна кожа и акне и всички те твърдят, че работи за тях. Съответно, тяхното мнение може да се пренесе и към новите ми клиенти и се разпространява тази идея за работещите продукти на по-изгодна цена. Моля следващия слайд. Ето, отново може да скриншотвате, да давате за примери. Винаги е добра идея. Моля да след. И понеже това е моя финален слайд, искам да ви благодаря, че ме изслушахте, че сте тук да се развиваме. Бъдете винаги автентични в изказванията си към хората, имайте индивидуален подход. Нека не бъдем егоисти, а да мислим за хората, да им помогнем. Така помагаме и на себе си, и на тях. И пожелавам успех на всички в тяхната следваща лична поръчка. Маги, благодарим ти много. Беше страхотна. Със сигурност ще си вземем Да. нещо полезно от това, което ни каза до сега. Това, което исках аз да ви кажа и всъщност с това да довърша, е, че много от известните личности всъщност използват нашите продукти. Тук може да видите и Вет Лалова, която използва витамините на Уелософи, лицето на Wellness, Oriflame за България и Вет Лалова, която всъщност пие нашите женски витамини. Така че може да видите колко всъщност е нашумяла и е качествена козметиката, щом хора, които знаете, че са далеч, нали, стигнали и така нататък, просто използват тази козметика. Може ли следващ слайд? Тук даже може да видите и папата. За него не си спомням особено какво беше. Мисля, че имахме една класация топ 15 интересни факта за Oriflame. Трябва пак да я направим и всъщност него се споделя за папата. Може ли следващ? Така, тук може да видите певицата Бионсе, която всъщност има парфюм на марката Oriflame. Мисля, че са го спряли от продажба, но само може да видите неговата цена. Смятайте Oriflame каква компания и тя е била на каталожите рекламно лице с нейния парфюм, бе хора. Това е компания гигант, това е компания, която може да ти даде толкова много с всякакви разнообразни продукти. Имаше на бизнес школата, мисля, че Данаил Велков ли се казваше, на бизнес школа, този мъж, който беше дошъл и гримираше с продукти на Oriflame и ни разказваше толкова много интересни неща за продуктите, кое как помага, кое какво прави. Искам да ви кажа, че беше просто брутално и беше топ, така че просто хората се кефат на продуктите. Може ли следващ слайд? Ето тук може да видите Диана Попова, отново рекламно лице на Oriflame, жена, която използва също продуктите и то всякакви, като започнем от парфюми, сенки, червила. Въобще хората просто гримират, хората гримират. Даже Кирил Чалоков, известен гримьор на певиците, Цветелина Янева, Азис и така нататък, също използва продукти на Oriflame. Просто козметиката ни е качествена, ние плащаме за качество тук. Вместо да дам 200 лева сега за един парфюм, аз ще дам тук за 50, обаче аз знам, че плащам качеството на тези продукти. И продуктите работят, и продуктите са страхотни. Може ли следващ слайд? Ето тук може да го видите и него, на Галена, на Азис, как ги е гримирал. Мисля, че и Цветелина Янева, и Анелия. С продукти просто на Oriflame, защото са яки. Може ли следващ слайд? Европейски лидер на климата и продуктите, на които може да се доверите. Както казахме, рециклируеми са, няма ГМО в тях, не са изследвани върху животни, има дарителска кампания, част от парите, които ние даваме за поръчките, се приспадат за семейства в неравностойно положение. Така че хора, наистина с тази поръчка ние първо може да помогнем на другите хора, може да помогнем на себе си, може да помогнем на другите хора, те да се справят с някакъв техен проблем, както каза Маги, да помогнем на хора, които са в неравностойно положение, защото аз не знам това дали до сега сте го чували. Така че моят съвет към вас е, ако искате наистина да се развивате и да успявате, бъдете по-уверени, имайте желанието да го направите и ще ви се получи. Защото аз вярвам, че за да може вие да сте тук, значи има за какво. И всъщност с това ще завършим нашето съботно кафе. Тук може да видите нашите учени, които всъщност изследват нашите продукти. Даже както ви споменах, нова яйца разработвани
мисля, че над 10 години, затова има толкова патенти в тях, така че продуктите са ни топ, продуктите са ни качествени и заради това, че просто ние използваме тази козметика за нас и за семейството си, ние може да стартираме нашият бизнес и да бъдем успешни. Така че благодаря много на всички, които останаха тук в това съботно кафе. После ще ви изпратим записа. Надяваме се да сме ви били полезни. Благодарим, че ни изслушахте и да сме ви помогнали с вариантите, които ви дадохме как да съберем тази поръчка. Така че пожелавам ви успех на всички. Дерзайте, смятам и знам, че ще се справите и ще видим в края на този каталог всъщност кой на какво ниво е успял да се класира. Ще имаме награждавания, пътувания, така че успех на всички и чао!